За седма поредна година Хасковският театър е част от Европейската театрална нощ. Многобройни и разнообразни събития съпътстват инициативата, в която се включват театри от цялата страна. Специалните проекти през 2019 са вдъхновени от посланието на нощта «Ти променяш играта, играта променя теб». Този път ние ще представим постановката «Паула и лъвовете» на промоционална цена от 5 лева по повод нощта на театрите, така че всеки, който иска, може да дойде на театър. А преди това, цял ден сме обявили ден на отворените врати, така че на когото му е интересно да дойде да погледне работния процес в театър, как се случва, нали, преди през самото представление, как се строи декора, как се прави осветлението, репетиция и какво ли още не е. И така да се каже да надникне зад кулисите на театъра, е свободен да дойде да го направи. Наш колега, актьор или който да е, ще го разведе из театъра и ще му го покаже. В събота в фоайето на театъра ще бъде подредена и изложба на млади художници от арт-школа Колорит. Школа Колорит ще гостува на театъра по покана на Стилян Николов, за което много благодарим. Ще представим 16 творби, като част от тях са тематични. И това, че ще има и отворени врати на театъра, надявам се на децата да им бъде интересно и да разгледат, не само да гостуват, и да разгледат театъра отвътре. Изложбата ще остане отворена за посетители до края на месеца.